Животът ни някога бе да отидеш до телевизора и да го включиш от копчето на стабилизатора, да поставиш игличката на грамофона точно там, където започва любимата ти песен, да върнеш бурканчетата от кисело мляко и бутилките от олио в магазина, да си оставиш ключа под изтривалката, когато излизаш, да носиш лентите във фотото да ти ги проявяват и после да чакаш да си вземеш снимките, за да ги видиш за първи път, да слушаш Лили Иванова на плоча, да играеш физическо по шорти, да имаш пионерско поръчение, да си мил и вежлив, да си носиш ключа от вкъщи на ластик на врата и да отключваш вратата без да го сваляш, да си оставиш балканчето пред магазина, а продавачката да ти каже: вземи 2 лукчета, че нямам да ти върна, да си влизаш вкъщи през прозореца, да събираш марки, салфетки и картинки от дъвки, да си абониран за Славейче, Пламъче и списание Дъга, а баща ти за Космос и Паралели, да играеш на криеница, да играеш на ръбче, без да мине една кола покрай теб, да гледаш на черно-бял телевизор Студио Хикс всяка събота, да участваш в Ленински съботник, да гледаш в неделя сутрин Бързи смели сръчни, да слушаш рано сутрин Дела и документи и приказката, да гледаш Лека нощ деца, да изгледаш цялата всяка неделя заради Розовата пантера, да си легнеш рано преди да се върнат вашите от родителска среща, да ходиш на театър хванал вашите за ръка, да събираш лайка, мащерка, да ходиш до бакалията за загорка, зелена бутилка, да пиеш мляко, ягода в пликче, да чакаш с нетърпение да ходиш на лагер, бригада или на военно, да ядеш морени, да ходиш на кино на банда БМ Хикс и после да си тунинговаш балканчето, да играеш на фунийки, да имаш 2 варианта за сладолет ескимо, бял или с шоколад, да се събираме на видео, да събираш снимки на певици по стрелбищата, да правиш кестенови човечета с клечки за зъби в парка, да имаш касетофон или вев, да викаш духове, да пускаш хвърчила, да ходиш на екскурзия с лютеницата и гуменките в една чанта, да те викат при директора на училището, щото носиш дънки, да трябва да пишеш съчинение, какво е искал да каже автора, рисувайки картина, да играеш тенис на маса в парка, да слушаш приказки от плочи, да гледаш филм на диапозитиви, да имаш много приятели. Детството ни бе чудесно.